на причина да игра с Zulok след нърфа. Стигнах Legend, стигнах 150 с Zulok. Оттам вече почнах да игра в простоти. И завърших в някоя дупка, но на Legend. Но декът е добър. Той между другото няма негативен мач по също от другите. О, тук виждаме Purifier Smoke. Тук виждаме Purifier Smoke, който е много добър в този матч. Да дадеш Divine Shield на човечеството си и възможността да се трейдват за повече, за по-сериозни от опонентските миниони. Е много важно. Двата Void Walker убиват чест дюда, да не забравяме. Сумарно да. Sacred Maw не е толкова добър. Макар че е Agro Mirror, може и да се окаже полезен в някакъв момент, но... Тук правилно Freaky Devil решава да не си натисне Hero Power, да изиграе Blessing of Mighty Flame Elemental, е като Hero Power просто... Това е приличен топ дек като за втори ход. Не е зле. Да, и аз така мисля. Окей. От по-добрите карти, като може топ дек нещо втори. Капа, да кажем. Най-добрия възможен втори ход. Изигра в момента лъвлъка си. Може просто да изиграеш този така безполезен Sacred Maw. Ами да, май. Каква ти е алтернативата? Нямаш Hero Power. А може и Hero Power да е по-добре от Maw? Не знам. Не съм сигурен. Имаш два лепана, имаш два лепана за три, имаш Vine Cleaver. Ти лепани трябва да ги изхвърлиш някак си. Окей, окей. Има лайк в това, което казваш. Ха, няма какво да изиграе на трети ход. Това е много странно. Zulok е дек. Може би дека с най-ниска крива. Не знам дали има по-ниска крива от Паладина. Няма Hero Power да от Паладина, естествено. Като крива мисля, че му е по-ниска от тази на от Паладина. И нямаше какво да изиграе на трети ход. Да, той няма, той просто си натиска бутона. Което направи и Warlock-а. Доколкото това може да се нарече като даунсайд, това че Zulok-а ли играе човечета, ли позволява Паладина да трейдва и да изиграе ефтин крипър. Тук... X-Masker Mirror Hot си изтегли причината Zulok-а да е фаворит в този матчъп. Да. Да видим. Този Despicable Dreadlord. Само че този Despicable Dreadlord е добре да го изиграеш така, че да изчисти максимално количество полетски човечета и да оживее при последващата атака от Vine Cleaver. Което не е толкова лесно, но ако това се случи, обикновено печелиш. Как не можеш да мини с Chain Gang? Ами това са повече статове. Статове, факт. Това е по-добре срещу Fungal Mancer. Той не знае, че в ръката на Freaky Devil няма Fungal Mancer. Тя да казвам на Freaky Devil е покритителна. Може би Hero Power с Maw. Атака с едно човече, изиграваш коридор крипъра и тогава Maw. Аз така бих го направил. То по тази лойка можеш да минеш и с... Hero Power трейдваш и трите, но... И да играеш и коридор крипър и Maw. Но това не ми... Ходът, който каза ти е най-добре. Виж, че той е почти съгласен с теб. Запалихме огньовете. Да, ефекти от терена, отново виждаме. Ще играе против Hero Power. Без Maw. Окей. Ще го играе се. Да, ма като си го направил по този начин, Hero Power е по-добър. Дължи си да атакуваш с Maw. Не, всъщност, не е по-добър. Ако искаш да го играеш, не. Дължа си да атакуваш, ако искаш да играеш Vine Cleaver на седми ход. Да, да. И е... Наистина е по-добре, че го да прави тук с Maw-а, тъй като знае, че в дека на опонента има два Despicable Dreadlord. Този ход е много по-добър срещу Dreadlord. Ако просто Hero Power-неш Dreadlord, те оставя само по 2-4 коридор Creeper. То не, че тук пак не може да играе Dreadlord, но мисля, че може би... Chain Gang е по-добре да пробие Divine Shield-ите. И след това Dreadlord да скрит за таунтовете, просто да съсипва геймплана на Паладина. И този Dreadlord тук, ако го изиграе, той не убива нищо. И умира. Не убива нищо, обаче пробива Divine Shield-ите. Това не е нищо. Ами да, но ако нямаш Dreadlord за човечетата, които идват от Vine Cleaver,
не си в добра позиция. Дредлордът е основният начин да се бориш с по-големия и по-малък като качество борд на паладина. Това е най-тъжният шести ход за паладин. Добре, де, сега с този рейд лидер вече не е тъжен. Да, той блесен към майка не е хит зле. Защото може да го комбинира с Hero Power. Очевидно ще трябва да го убие. Не може да го позволи да живее. Остава жив рейд лидер, като... Имаме светулка с Happy Ghoul или Chain Gang. Светулката с Happy Ghoul е повече статуя. Не е кума. Това е ясно, че е Вайн Кливър. Да, без съмнение. Това е малко като доктор Бумхолда за паладина. Удреш за 4, слагаш 2-1-1 джудел. Какво повече му трябва на един от паладин в живота? Предполагам, не е нърфнат левел ап. Тук имаме... Не знам дали би искал да играе Solarium. Защо не? После може да си играе Voodoo Doctor, може да си играе Happy Ghoul. Аз тук бих. Зависи какво му даде Solarium. Тук бих. Значи просто може да играе Hero Power, Chain Gang, Voodoo Doctor и Happy Ghoul. Да, аз бих го направил по този начин с Hero Power. Трябва ми се много по-разумно. Това са доста статва на борда. За съжаление трябва да се хилниш фейса, тъй като Happy Ghoul работи по този начин. И тук паладин има възможност да сложи голям Warlord, но това не печели играта. Това са доста демич от страна на Warlord в момента. 12, 16, паладин е мъртв. 14 на теория. Ако не изиграе тук Блесенка в майт, за да убие, то да. Тонта е мъртъв. Ако не го убие, е мъртъв. Представям си го да изиграе Блесенка в майт и да убие и Chain Gang-а и Светулката. Още не могат да свикнат, че на комара му викаш Светулката. Не е комар! Би трябвало да е комар. От името, обаче си е пълна светулка. Дали играеш просто Fungal Mancer и фейсваш? И се надяваш поне ти да няма Лирой. Кар че, когато всъщност какво друго бие 4 демидж? Рейд лидерите мисля, че ги изиграе и двата. Оу. Това не е лош топдек. Решава хода. Просто играеш Dreadlord с White Warden. Да, и фейсваш. И си спокоен. Да. Ставаш паладина на 8. Паладина има 14 девич. Няма как да топдек или то. Мисля, че в дека на Фрики Деви има само един Divine Favor, нали? А той го изигра. Да. Окей. Тук мисля, че трябваше да изиграеш White Warden-а. Това е карта, която ще те изхвърлиш. Няма как да го оттапваш. Седно с Solarium-а си дроунал. Да, и аз бих изиграл тук White Warden-а. Това е Little. Няма какво да направи по въпроса. Не. X-Massacre ще изравни резултата в този матч. Какво да мога да трене в Dreadlord-а? Жаргонно популярен като Деспасито. И ще завършим с матча, който аз си да помислих, че ще завършим този матч с сблъсъка декоите, които аз си мислих, че ще се случи в началото, именно от Паладин Мирър. Любимият ти матч. Да. Предпочитам го пред Тот Лориар Мирър. Ти не знаеш за какво говориш, наистина. Да, миналата седмица играх от Warrior Mirror в Бусъл. Изтървали се спирката. Ами, 40 минути бях в автобусъл. Последно още играех. Okay. Това, до там и приключва приключението за Soul Warrior този живот.
На мен рекорда ми за гейм на армор с Warriors. Имам доста направени игри с Warriors, 109 армор. Само? Да, това ми е рекорд, признавам се.